Главният надзирател на лагерите Аеделас Блякмор гледа над пленените орки от неговия затвор крепост Дърнхолд. Един орк, в частност, винаги привличал интереса му. Осиротялото дете, което намерил близо 18 години преди това. Блякмор отгледал младия мъж като личен роб и му дал името Трал. Блякмор обучил орка на тактики, философии и как да се бие. Трал дори бил обучен и като гладиатор. През цялото време корумпираният страж искал да извая орка като бойно оръжие. Въпреки суровото си възпитание, младият Трал израснал силен, с бърз ум и знал в сърцето си, че животът на роб не е за него. Когато стигнал зрял възраст, той научил за народа си, орките, които той никога преди не бил виждал. След поражението им, повечето от тях били поставени в лагери за интерниране. Този ли се слухове, че Думхемър, лидерът на орките, е избягал далеч от Лордерон и се бил укрил. Само един клан все още работил в тайна, като се опитвал да избегне зоркия поглед на Алианса. Изобретателният, но все още неопитен Трал решил да избяга от крепостта Блакмор и тръгнал да търси други от вида си. По време на пътуването си Трал посетил различни лагери за интертиране и установил, че някога могъщата раса била страшно оплашена и апатична. След като не намерил горите войни, които се надявал да открие, Трал тръгнал да търси последния неопитен оркси вожд – Гром Хелскрим. Постоянно преследван от хората, Хелскрим все пак успял да задържи разпалена волята на ордата да се бори. Воден само от собствения си предан клан Warsong, Хелскрим продължил да води подземна война срещу потисничеството на обсъдения си народ. За съжаление, Хелскрим никога не могъл да намери начин да вдигне заловените орки от техния ступор. Впечатление Трал, вдъхновен от идеализма на Хелскрим, разработил силна съпричастност към ордата. Търсейки истината за собствения си произход, Трал пътувал на север, за да намери легендарния Фростулов клан. Трал научил, че Гул'дан бил заточил Фростулов през първите дни на Първата война. Той също така разбрал, че всъщност е син на наследника на орка герой Дурдан, истинския вожд на Фростулов, който е бил убит в дивите земи преди почти 20 години, по заповед на самия Гул'дан. Под ръководството на преподобния шаман Дректар, Трал учил пъти на дедите си, изучавайки шаманската култура, която е била забравена под злото управление на Гул'дан. С течение на времето, Трал се превърнал в мощен шаман и заел полагащото му се място като вожд на изгнаниците в Фростулов. Със силата придобита от елементите и мотивиран да намери съдбата си, Трал започнал да освобождава пленените кланове и да лекува своята раса от демоничната корупция. По време на пътуването си Трал намерил възрастния лорчиф Оргрим Думхамър, който е живял като учебник в продължение на много години. Думхамър, който е бил близък приятел на бащата на Трал, решил да последва младия изпълнен със желание орки да му помогне да освободи пленените кланове. Подкрепен от много от вождовете ветерани, Трал в крайна сметка успял да съживи ордата и дал на народа си духовна идентичност. За да символизира прераждането на свой народ, Трал се завърнал в крепостта Дърнхолд и помолил Блекмур да сложи край на плановете на бившия си господар, като за целта направил обсада на лагерите. Тази победа обаче имала и своята цена. По време на освобождението на един от лагерите, Думхемър паднал в битка. Трал поел легендарният Думхамър и облякал черната плоча броня на Думхамър, превръщайки се в новия лорд-чиф на ордата. През следващите месеци малката, но летлива орда на Трал опустошила лагерите за интерниране и изправила в безизходица усилията на Алианса за противодействие на неговите умни стратегии. Окоръжен от най-добрия му приятел и ментор Гром Хелскрим, Трал работил за да гарантира, че неговите хора никога не биха били роби отново. Докато Трал освобождавал братята си в Лордерон, Нерзул продължавал да изгражда своята база в Нортренд. Голямата крепост, издигната над ледника Айскраун, била обслужвана от растящите легиони от мъртви. И все пак, тъй като Лич Кинг разширявал влиянието си над земята, една сенчеста империя застанала срещу властта му. Древното подземно царство, Азжол Неруб, която била основана от рас от зловещи хуманоидни паяци, изпратила елитен воин пазач да атакува Айскраун и в крайна сметка да прекратят желанието за надмощие на кралят Лич. За голямо свое разочарование, Нерзул установил, че злите човекоподобни същества били имунизирани не само срещу чумата, но и срещу телепатичната сила, която той владеел. Нерубийските паяк лордове запратили огромни войски и имали изградена подземна мрежа, която се простирала под почти половината от широчината на Нортренд. Тяхната тактика тип удри и бягай върху укрепленията на краля Лич имала за цел да възпрепятства усилията му да изкорени това, което се изградили. Крайна сметка, войната на Нерзул срещу човекоподобните същества била спечелена от изтощение. С помощта на най-зловещите дред лордове и безбройни мъртви войни, краля Лич нападнал Азжол Неруб и срутил подземните храмове върху главите на паяк лордовете. И въпреки че били същи
същества имунизирани срещу чума, растящите магически сили на Нерзъл му позволили да издигне труповете на паяк войните и да ги подчини на волята си. Като доказателство за тяхната упоритост и безстрашие, Нерзъл приел отличителния архитектурен стил на човекоподобните паяци за собствените си крепости и структури. Оставен да довърши царството си без повече грешки, Лич Кинг започна подготовката за истинската си мисия в света. Достигайки до човешките земи с огромното си съзнание, Лич Кинг извикал всяка тъмна душа, която била готова да чуе. Имало шепа мощни същества, разпръснати по целия свят, които чули умственото призоваване на Лич Кинг. Лидерът, най-забележителният от тях бил Кел'Тузад, аркмейдж от Далъран, който бил един от старещите членове на Кирин Тор, управляващ съвета на Далъран. Той бе считан за отцепник от години поради неговата настойчивост за изучаване на забранените изкуства на некроманите. Воден от желанието да научи всичко възможно за вълшебния свят и неговите сенчести чудеса, той бил разочарован от това, което виждал в устрелите си и безвъображения връзници. След изслушването на мощните призиви на Нортренд, аркмейджа насочил цялата си съзнателна воля в опит да общува с тайнствения глас. Убеден, че Кирин Тор бил прекалено гнуслив да се възползва от силата и знанията, присъщи на тъмните изкуства, той сам подал оставка, за да научи каквото може от изключително мощния крал Лич. Оставяйки богатството си и престижната политическа репутация, Кел'Тузад изостави пределите на Кирин Тор и напуснал Далъран завинаги. Подтикнат от продължителния глас на Лич Кинг в съзнанието си, той продал огромните си стопанства и ги оставил на съхранение далеч от развоя му. Пътувайки сам в продължение на много левги, било то по суша или по море, той най-накрая достигнал замръзналите брегове на Нортренд. С твърде намерение да достигне Айс Краун и да предложи услугите си на Лич Кинг, Арчмейджа преминал през опустошени, разкъсани от войната руини на Азжолнеруб. Кел'Тузад видял от първа ръка обхвата и жестокостта на властта на Нерзул. Той започна да осъзнава, че само съюзяването с мистериозния Лич Кинг може да бъде едновременно мъдро и потенциално ползотворно. След дълги месеци на преходи през суровите арктически сметища, Кел'Тузад най-накрая достигна от тъмния ледник на Айс Краун. Той смело се приближи до мрачната цитадела на Нерзул и бил шокиран, когато неживи гвардейци мълчаливо му позволили да мине. Така сякаш са го очаквали. Кел'Тузад навлязал дълбоко в студената земя и намерил пътя надолу към дъното на ледника. Там, в безкрайна пещера от лед и сенки, той се поклони пред замръзналия трон и предложил душата си на мрачния господар на мъртвите. Лич Кинг бил доволен от новия си слуга. Той обещал на Кел'Тузад безсмъртия и велика сила в замяна на неговата лоялност и подчинение. Нетърпелив за мрачното знание и сила, Кел'Тузад приел първата си голяма мисия – да отиде в света на хората и да основе нова религия, която ще се кланя на Лич Кинг като бог. За да помогне на Аркмейджа да изпълни мисията си, Нерзул оставил човечността на Кел'Тузад непокътната. Остарелия, но все още харизматичен маг, имал за цел с помощта на познанията си в илюзиите и убеждаването да заблуди потиснатите маси на Лордерон в състояние на доверие и вяра. След това, когато вече имал вниманието им, той щял да им предложи нова визия за това какво обществото би могло да бъде и ново лице, на което наричат свой крал. Кел'Тузад се завърнал в Лордерон под прикритие и в период от 3 години той използвал своето богатство и интелект, за да събере тайно братство от самишленици, мъже и жени. Братството, което той нарича култа на прокълнатите или Cult of the Damned, обещавал на неговите последователи социално равенство и вечен живот на Азерот в замяна на техния труд и подчинение към Нерзул. Докато месеците минавали, Кел'Тузад намерил много нетърпеливи доброволци за новия си култ, сред които имало уморени, претоварени работници на Лордерон. Било изненадващо лесно за Кел'Тузад да постигне целта си, а именно да се прехвърлят вярата на гражданите от светата светлина във вярата в тъмната сянка на Нерзул. Докато култа на прокълнатите нараствал по размери влияние, Кел'Тузад се подсигурил да скрие своите деяния от органите на Лордерон. С успеха на Кел'Тузад в Лордерон, Лич Кинг направил последните приготовления за нападението му срещу човешката цивилизация. Поставянето на енергията на чумата в редиците преносими артефакти, наречени чума котли, Нерзул наредил Кел'Тузад да транспортира котлите до Лордерон, където те щели да бъдат скрити в различни села, контролирани от култа. Котлите, защитени от лоялните култисти, щели тогава да действат като чума генератори, спомагайки на чумата да се промъкне из целите земеделски земи и неподозиращите градове в северната част на Лордерон. Планът на кралят Лич сработил перфектно. Много от северните села на Лордерон били замърсени почти веднага. Точно както в Нортренд, гражданите, които били докоснати от чумата, умрели и се изправили като роби на Лич Кинг. Култистите под Кел'Тузад били нетърпеливи да умрат и да бъдат издигнати отново в експлоатация от тъмния си господар. Те ликували в перспективата на това да бъдат безсмъртни, ставайки немъртви. Докато се разпространявала чума, все повече и повече диви зомбита възникнали в северните земи. Кел'Тузад гледал нарастващата армия на Лич Кинг и им дал името на Пъста.
или The Scourge, защото в най-скоро време те ще ли да маршируват към портите на Лордерон, изтривайки човечеството от лицето на света. Не знаеки за смъртните култове, които бродели из техните земи, лидерите на алианските народи започнали да се заяждат и спорят за териториални стопанства и намаляването на политическото влияние. Крал Теранас на Лордерон започнал да подозира, че крехкия пакт, който направили преди време в най-мрачните си часове, нямало да продължи дълго. Теранас убедил лидерите на алианса да отпуснат кредити на работниците, за да спомогнат за възстановяването на Южното царство на Стормунд, което е било разрушено по време на окупацията на орките на Тазарот. По-високите данъци, които дошли заедно с високата сметка за поддръжката и работата на многобройните орк лагери, накарали много лидери, по-специално Ген Греймейн от Гилнеас, да вярват, че техните царства ще бъдат по-добре, ако са отцепени от алианса. С огромна беда, висшите елфи от Силвърмун безцеремонно отменили тяхната вярност към алианса, като посочили, че лошото лидерство на хората е довело до изгарянето на горите им по време на Втората война. Теренас борил нетърпението си и тихо напомнил на елфите, че нищо от Келталас не би останало, ако не са били стотиците храбри хора, които дали живота си, за да го защитят. Независимо от това, елфите упорито решили да вървят по свой собствен път. В навечерието на заминаването на елфите, Гилнеас и Стормгард също са отделили. Въпреки че алиансът се разпаднал, крал Теренас все още имал съюзници, на които можел да разчита. И двамата, адмирал Праудмур от Култи Рас и младия крал Вериан Рин от Стормуинд, останали верни към алианс. Също така магиосците от Кирен Тор, водени от Аркмейдж Антонайдес, обещали непоколебимото подкрепа в управлението на Теранас от страна на Даларан. Може би най-успокояващо от всичко било подкрепата на краля Джудже Магни Бронзбир, който обещал, че джуджетата от Айронфордж завинаги ще имат дълг на чест към алианса за освобождаването на Казмодан от контрола на ордата.